Здравейте, почитатели на вкусната и прясна храна! Аз съм Мира от моята ферма. Добре дошли с мен в неделния слънчев ден на разходка до село Гурково, където ще се запознаете с Велчо, от който взимаме натурално прясно мляко вече в продължение на 2 години и половина. Здравей, Велчо! Добре дошла! Добре заварил! Това е Велчо, с който работим от около 2 години и половина всяка сряда, както ви споменах вече, идваме за прекрасното му прясно мляко. Велчо, как реши да се занимаваш с тази дейност? Завършил съм ветеринарна медицина в техникум в Ловеч. Работих 15 години в ветеринарна лечебница град Ботевград, след което бях съкратен. И тъй като се чувствам най-полезен в говедовъдството, реших да се занимавам с крави. И това колко години вече? От 15 години съм си създал сам стадото. Започнал съм от една крава. Ето ги днеска наброяват 53 черношарени елитни животни под селекционен контрол. И как се справяш? Сам ли си? Справям се с съпругата си, с двамата си сина и с малко чужда помощ. Харесва ли ти да се занимаваш с това или просто ти по принуда? Как го чувстваш? Не ми е по принуда. Това нещо, за да го създам, значи съм си го... Аз сам пожелал. Супер. Така че не ги гледам животните по принуда, а за това, че ми харесва да се занимавам с това нещо. Как гарантираме на хората, че млякото е супер чисто, натурално? Значи фуража си го произвеждам сам. Ако се наложи нещо, лечение, задължително имам дневник, който писам карентен период. Млекото, което е от третирани с антибиотици животни, се отделя за малките телета. Всичко останало заминава в хладилната вана. След като се охлади на 4 градуса, го разливам в бутилки. Добре, много ти благодарим за тази среща. За нищо. Ще се видим отново в сряда.